Здравейте, приятели! Баба отива в Италия. Ето я пред летището, готова. Уморена, напила се е. На здраве. Супер, 10 от 10. Ни говорете, тя държи Рим. Тя държи... Здравейте, приятели! Баба отива в Италия. Имаме 7 дена в Италия, 6 дни в Италия, така че ще ви взема с нас. Това е първия път, който баба ще лети с самолет. Ще бъде интересно. И плана ни е Рим, Соренто, Амалфи, Позитано и след това Неапол и от Неапол се тръгваме. Дълъг път ни чака. Не е малко, не е малко. Как се чувстваш? За сега добре. Притеснена. Малко. Малко? Не, малко. Всичко е наред. Аз ще я успокоя. Ето я пред летището, готова. Останала до куфара, готова, ще излита. Как се чувстваш? Добре. Страх ли те вече? Притеснена съм. Виж каква е готина. Я виж сега New Balance. Аз съм си ги купувала. Тя ми ги открадна. Чантата Tommy Hilfiger. Елечето е подарък от мен. Много модерна. Я да видя раницата ми. Това е раницата ми от 4-5 клас. А тая ми е от 8-9 клас. Да. Я служи очилата. Я какви готини очила имаш. Те с очила пак са мои. Ти днеска си Роси. Айде, Анче, сега е твоя момент. Ето я, готова е. Всичко мина наред. Баба вече е на самолет. Нямаше происшествия, всичко мина много добре. Ето ни Airbnb-то, да ви кажа, много е сладко, ми хареса заради тези старидните прозорци, много ми е автентично и искам да ви кажа, че много добре са го направили, защото чаршафите са с гъши пух, усеща се така, като пипнеш как боцка лекичко, възглавниците са ортопедични, много са готини, навсякъде има такива лампи, което аз много обичам, да не е с голяма светлина, виждате няма нито една лампа, само тук има две. Имаме си маса, имаме си телевизор, за всичко се е погрижил. Имаме си за готвене. Мен не харесва, да ви кажа, много ми е сладко. Ето я вече е в Рим, я вижте колко е модерна. Я помахай на камерата. Чакаме си автобуса, ще ходим къде? Колизеума. Слагай очилата. Така. Ни говорете, тя държи Рим. Тя държи... Гледаш ли автобуса? Гледам, да. Може ли попитам, колко струваше вашия аутфит? Отделно ли? Да, искам всичко. По цени. Тайна? Ей, тонки. Не може Вика, не мога да стигнете. Няма, аш каква си годна, аш как ти отива? Ето тук има отзади. Искаш да си купиш една рокля? Утре съм стопчета. Така. Ето я баба ти пред Колизеума. Изпи един аперол, едно лимончело, уморена, напила се е. Иска да се прибира. То няма още 7 часа. И ние вече отиваме към спирката да се прибираме. Гъс път видял и накрая легнал и заспал. Ден 2 на Анчето в Рим. Днес ни фана страшна буря сутринта. Слязохме в 9, се прибрахме, защото имаше и страшна буря. И сега излизаме наново. И отиваме към зоопарка, където ще вали. Така че... Анче, как се чувстваш втори ден в Рим? Добре, малко дъждово, ама... Трябваше да си купиш и шапка, и чадър. Ето, Анчето беше права. Стигнахме почти пред зоологическата градина и то напечи. Сега всички тигри и леопарди ще излязат, за да й кажат здрасти. Ай, тук дръвчета цъфнали. Еш, каква приятна разходка. Местенце, страхотно местенце. Гълъбчета. Арчето ще е много да е щастлив. Нали? Да го пуснеш да гони гълъбите. Так му баба да види за първи път слон. За първи път ли ще виждаш слон? Не бе, ходили сме заедно на... И в София има. Не ходим. Аз съм се качвала на слон като малка. На зоопарка. На цирка. Да. Видала си слон. И той се прибра. На едно място по чадърите, секунда, че ми вали телефона и не мърдаме докато отмини. О, Светка са. Вие познавате ли състезателката Анка?
Ето аз Бер тук, сега се опитваме да го качим. Състезателката иска да го стигне за рекордно време, да изпревари Google Maps. Google Maps каза 10 минути, тя го катери вече 3 и вика по-бързо. Аз викам по-бавно. Почти стигнахме. Голямо пънени са пъна да го качиш първа. Защото остава, ето, аз ще изостана, ти вари напред. Желай си нещо първо. Ден 3 от пътешествието на Анка. Анка италианка в Рим. Сега отиваме да видим Monument of Емануело. Не бе, първо отиваме на Емануело. Ватикана е чак в 1:30. Вижте са шапката, с новата шапка. Купихме и шапка, нямаше черна. Тя сега с това зеленото мрънка постоянно. Ето малко слънце, страшен студ. Преди месец не беше толкова студено, отколкото сега колко е студено. Аз съм с 3 бузи отдолу. Идваме си чакаме автобуса. Анчето я разпознаха, че е известна актриса и целият автобус оставиха за нея. Ето я вътре. Сама в автобуса. Личният шофьор. Богаташката. Купи си автобус. Влизаме във Ватикана и опашката е километрична. Въпреки че сме доплатили за бързо влизане, чакахме на опашка, която беше много дълга. И тук пак сме в опашка. Много дълга. Ма нищо, горо сме вътре. Днес казваме чао на Рим. Намираме се вече на гарата, да. На трейн стейшъна. Сега пием по едно капучино и много трудно се ориентирах наистина, въпреки че е супер лесно. Аз го направих трудно. Не гледайте Google Maps, гледайте табелите. Ето мина нашето пътешествие с бързия влак. Идваме към автобусите, които... Там има някъде табела, таксибус. Окей, натам сме. Не съм много сигурна коя точно е нашата спирка, но ще разберем. Намираме се на гарата. Ето я баба. Седнала тука. Капнахме и пинахме в онова заведение там. Обаче, по принцип трябваше 1:45 автобуса ни да е тука. Май закъснява. Пише 50 минути чакане, обаче там по-напред ми казаха да не му вярвам на това приложение. Сега не знам какво да правим. Стоим и чакаме. Има 3 автобуса, ама нито един от тях не е нашия. Намираме се в Амалфи. На здраве. Седнали сме с баба тук, ядем един лимон. Да, днеска отиваме днеска сме в Амалфи, после отиваме в Позитано. Деня е прекрасен, много хубаво време, пече слънце, топло е. И сме с автобус, между другото. Взели сме си билети за автобус, който ни кара до центъра на Амалфи. След това имаме 2 часа тук, после ще ни вземе и ще ни закара до Позитано. После имаме 2 часа там. Бабо, как се струва Амалфи и Позитано? Повече ли ти харесва от Рим? Да. Да, повече ти хареса. Я вижте на слънце, препича я, коктейлче. Отстрани дядото пей. Много е красиво, нали? Да. Ето как изглежда нашия автобус. Там е нашия шофьор. Ще тръгваме от Амалфи и отиваме към Позитано. Може да има малко вятър, може да не ме чувате, сори. Баба ти по камъните и отива да цопа краката в морето. Само тяло, вижте каква гледка. Красота. И баба ти с морето. Как е? Много добре. Студена е. Браво. Леко да не те гътни тази вълна. Ето я баба вече. Кой е този град? Можеш да кажеш, кой е този град? Позитано. Точно така. Как ти харесва до сега почивката ни? Супер. 10 от 10. Думи нямам. И пари нямам вече. Фалирах. Само мръсни дрехи и спалмени. И фалирах. Сърцето му боли. Няма нищо. Баба е щастлива. Искаш ли да ти купим едно лимончело? Да пиш по пъта? Айде, отиваме пак да харчим пари. Вижте как се е запътила. Решително се е запътила натам. Решително. Да, отиди да гледаш. Много ще каже, искам. Ето ни и нас. Излизаме на вечеря в Соренто. Вече сме се прибрали от Позитано и Амалфи. И сега отиваме на вечеря. Ето аутфитите за деня. Аутфитите същия. Аз съм се преоблекла. Ето там горе спим. Да, между другото, вижте колко е високо.
някой излиза от хотела. Та понеже италианците обърнаха с 1 час като българите и в момента е 6 часа и пече страшно слънце. И отиваме да вечеряме. Да ви кажа, днеска много ни хареса разходката. Утре по принцип имаме план да ходим в Капри, обаче ако вали, няма да може, поне така каза екскурзовода. Ден 6 от пътешествието ни в Италия. Отиваме да хващаме ферибот. Чакай, и тя тръгна напред. Отиваме да си хваним ферибота, за да отидем до Капри. Капри. Отиваме, аз съм ходила вече, много ми хареса там, много красиво, само скъпи магазини, на разходка отиваме. Баба има страх от вода, ще видим с ферибота как ще се справи. Тя си мисли, че няма да успее, но ще го преживее. Тя преживя да се качи на самолет, да гледа през прозореца, няма да преживее и 30 минути с корабче и то на плиткото. Не. Плитко долу. Вече сме на ферибота. Остават ни 30 минути до Капри. Няма страшно. Ако я фане страх, дърпам пердето. Да дръпна ли пердето? Сигурна ли си? Да. Вече сме на влакчето, което ни качва до Капри горе. Баба, чакай там. Малко няма място. Ма нищо, отиваме горе. Не сме се разхождали долу, после ще разхождаме долу. Тъй като не сме още много в сезон, нищо не работи, само Валентино. Нито Шанел, нито Диор, нищо. Не, че си купим нещо. Гучи работи. Има готини работи в Гучи. Но се разхождаме. Малко изгубихме пътя, но после го намерихме. Така че все още правят някакви работи, строят. Ма, вървим си. Да, Луи Витон работи. Да ни купим на баба нещо от Луи Витон. Ето зарежа, да. Едни високи токчета, викаш, а? Така, вече сме надолу на улица в Капри. Се разхождаме сега. Тука малко магазини. То ни е писано от ресторанти. И ще чакаме нашия кораб, който е в 5:25 или нещо такова. Сега е 3. 100% на плажа. 100% ще седнем да пием кафе някъде пак. Ама, ето къде е самушни между тези двете лодки, а? Да седнем и ние. Айде, тук ще седнем. Айде до водата. Сядай, бе, Анче, къде отиди? Айде, хоп! Малко да си отдъхнем. Топросец сме седнали тук, чакаме. Чакаме да дойде нашия кораб. Не сме сложили чашка отпред. Да, само те не сме сложили по една чашка отпред. Поне има и други хора седнали така на земята като нас. Та чакаме си ферибота да ни прибере, защото вече не се издържа. Право едва гледаме с баба си. Цял ден на този остров Капри. Не мога да се прибере. Ма нищо. Хората минават и ма гледат, мисля, че съм просто който снима влогове. Добро утро от последния ни ден то не е последния ден, всъщност деня, в който се прибираме. Забравих, че не съм снимала Airbnb-то. Малко е разхвърляно, но сме си нагласили багажите. Това е леглото, ето е баба. Тук има кафе, тук разлях кафе. И ето е банята, има сушуар. Доста хубава, куфарани. Не е много голям, тук не мога да седнеш да вечеряш или да закусваш, ама гледката е ето тази. След този асансьор се качваме горе. С нощи имаше феноменална буря. Беше направо ужас. Не можахме да заспим до 2, имаше градушка. Трябваше да стана да затворя всички капаци на прозорците, защото леда се беше силно в прозорците. И имаше страшни гръмотевици. Аз си мислех, че нещо се чупи навънка. И да, днес се прибираме, че са 8:30 някъде. Секунда да проверим. 8:36. Така че след малко отиваме да си фащаме всъщност влака ни от 10:30 чак. Да, че поразгледаме малко навънка да пием някакъв кафе. Така че днеска е деня на прибирането ни. Дълъг път. Явно заради бурята вчера навсякъде нямат никакъв интернет, защото сутринта нямахме Wi-Fi. Не можахме да платим, седнахме на едно кафене. Ние им работи пост-терминала, защото няма интернет. Пробвах да му споделя интернет и то пак не тръгва. И та не можахме да платим и казаха да се тръгваме. И хубав ден да оставим добро ревю
в Google. И, приятели, вече съм си в Свищов. Изкъпах си косата. Много ми се... Просто не знаете какво ни очакваше днеска. Аз не съм снимала, защото просто беше много шашав ден. Първото, което се случи, влака ни закъсня, понеже заради бурята имаше нападали клони по релсите. С нощ имаше страшна буря. Изобщо не сме спали, градушка. Стигнахме 1 час по-късно в Неапол. След това, докато се ориентираме да си фанем автобуса, да стигнем до летището. Стигнахме на летището, там чакахме още. След това самолета ни закъсня. Кацна по-късно, явно лети от България за Неапол и трябваше да се върне обратно с нас. Но закъсня. Чакахме 40 минути прави, горе-долу 40, на крак отпреде на гейта, защото гейта беше вече отворен, а самолет нямаше. След това се качихме на самолета и за наш голям късмет. Друг самолет е спукал гума на пистата за излитане. Съответно, чакахме още. Беше просто... Кацнахме в България. Половина наше време трябваше да сме кацнали. Ние кацнахме 7:30-8. Та вече съм си в Свищов, кворо отзаде с мръсните дрехи. Так му си измих косата, защото просто чувствам ужасно. Е 12:09 и си лягам, защото от сутринта трябва да ходя да пускам изследвания. Така приключи нашия трип. Пътешествие с баба. Тя е много доволна. Вече говорихме за други дестинации. Кои други дестинации иска да посети. Очаквайте клип лято в Гърция. Ще ходим на море в Гърция.